Указът за изпращане на военна помощ на Украйна беше обнародван в Държавен вестник. Това стана повод за гнева на левицата. От БСП поискаха Радев да наложи вето още в деня, когато парламентът гласува решението. За това днес започна и събиране на подписи за сезиране на Конституционния съд. Включиха се и от партия Възраждане. Господин президент, предадохте левите хора. Предадохте социалистите, които са за мир и които в две кампании ви издигат и полагат всички усилия да бъдете избрани. Вие за президент и Илияна Йотова за вице-президент. Ние до край ще се борим против предоставянето на оръжие на Украйна, защото смятаме, че това въвлича България във войната. И сега какво се оказва? Българският бюджет няма да даде 650 милиона лева, за да увеличи минималната работна заплата на 850 лева, но може да даде 650 милиона лева, за да издържа украински туристи в България и да издържа украинската армия. Отговорът на президента Румен Радев не закъсня. Неведнъж призвах народните представители, включително от трибуната на Народното събрание, за разум и отговорна позиция по темата. За съжаление, войнолюбците в Народното събрание взеха решение за военна помощ за Украйна с огромно мнозинство. Радев обясни защо не може да наложи вето, а намеренията на БСП нямало как да се изпълнят. Съгласно нормативната уредба, налагането на вето не може да променя текстове по сключен вече международен договор. Тоест, ветото е абсолютно безпредметно. Сезирането на Конституционния съд. А от Военното министерство съобщиха, че вече е започнала логистична операция по предоставяне на военната помощ за Украйна. Но нищо от тайния списък по закона за предоставяне на въоръжение, техника и боеприпаси не е заминавало преди обнародването на указа. Нито един елемент от вече ратифицираната от Народното събрание помощ за Украйна не е напуснал територията на Република България. България ще даде лекострелково оръжие и някои боеприпаси. Но тайната на пратките, които трябва да бъдат транспортирани с 9 американски военно-транспортни самолета, остава.